в случая се възползваме от това, което е казал Хипократ 400 000 години преди Христа. Той е казал: нека лекарството да бъде вашата храна, храната да бъде вашето лекарство. И тук е за нас важно качеството на храната. Не да изчисляваме безумно проценти въглехидрати, мазнини, белтъчини. Едно животно прави ли го естествено в природата това? Не. То си отива, пасе си тревичката, знае коя е отровната трева, без да някой да му го е учил това, нали, не е ходил на училище. Това са естествени инстинкти, които природата е вградила в нас. Никога не е късно. Все пак качеството на храната определя и качеството на живота. Храната, освен като превенция, може да служи и като лечение. Най-добрият лекар е не този, който успешно лекува симптомите, а този, който не позволява те да се проявят. Всъщност няма оттъпкан път. Аз нямах много въпроси, имах един единствен въпрос, който беше много важен за мен. И той беше дали в практиката си доктор Гайдурков е имал пациенти с моите диагнози. Безумие е да правим едно и също и да чакаме различен резултат. Защото пътят е дълъг, пътят е трънлив, никак не е лесен, но пък е методи за развитие. Всъщност и глупака може да гладува, но само не знае как да се захрани. Ние сме това, което ядем. Здравейте и добре дошли в канала ми. Аз съм Лия Мило, а вие гледате Ultima Truths with Lea. В предишния епизод се запознахме с историята на доктор Сотирова. Сега тя ще ни разкаже за диететиката, храната и видовете гладолечение. Приятно гледане и ако сте харесали епизода, поставете лайк на видеото и се абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате новите видеа. Бихте ли обяснили накратко какво е диететика и защо е важно да й се обърне внимание? Диететиката, диета между другото от латински в превод означава начин на живот. Така че диетата не бива да я възприемаме нещо, което ограничава и е само свързано с изключване и включване на определени храни или хранителни групи с някаква цел. Тя е обширно понятие, но в последно време в обществото се възприема като едно ограничение, проклятие, че едва ли не ние сме принудени да изпълняваме нещо против нашата воля. А идеята е да възвърнем, пак казвам, баланса в организма, за да може той да функционира пълноценно. И тук в случая се възползваме от това, което е казал Хипократ 400 000 години преди Христа. Той е казал: нека лекарството да бъде вашата храна, храната да бъде вашето лекарство. И тук е идеята, чрез храната, която обаче е била и причина да се разболеем, ние да възвърнем баланса в тялото. Нищо да не липсва и нищо да е в повече. Тоест, обикновено какво се случва? Липсват определени витамини, ензими, минерали, макро, микронутриенти, тук няма да влизаме в дълбочина и биохимия, а пък нещо е в повече. Това са отпадните продукти, токсичните вещества. И в разликата няма баланс, няма равновесие, тялото започва да страда, тъй като то дълго време е компенсирано, но не може до безкрай да осъществява тези процеси. И се намесва нутрициологията. Аз обичам да се разделям от диететика и нутрициология, защото нутрициологията това е всъщност науката за храненето. И тук е за нас важно качеството на храната. Не да изчисляваме безумно проценти въглехидрати, мазнини, белтъчини. Едно животно прави ли го естествено в природата това? Не. То си отива, пасе си тревичката, знае коя е отровната трева, без да някой да му го е учил това, нали, не е ходил на училище. Това са естествени инстинкти, които природата е вградила в нас. Ние като разумни същества малко така сме пречупили тези инстинкти, но никога не е късно. Нали? Той в нас, във всички е вграден. Затова аз казвам, че обичам наследно нутрициологията, а не толкова диететиката. Все пак качеството на храната определя и качеството на живота. Бихте ли споделили с нас какво всъщност ядем? Какво всъщност ядем? Храната е нещо повече от това да задоволиме нашия апетит или глад. Да, тя е средство за социални комуникации,
може да се успокоиме. Има хора, които използват храната като източник, да речем, на емоции. Така наречените кулинарни пътешествия, хората обикалят света, опитват най-различни неща и може би това остава в съзнанието им. Ти самата, със сигурност, някъде минавайки, усещаш някакъв аромат във въздуха. Не ти ли е предизвикала емоция? Храната като емоция. Примерно, сещаш се за нещо с миризма. Има ли такива случаи? Предполагам, да. Ето, виж, това е храната. Тя е нещо, което може дори да събуди памет, да събуди емоция, може да ни натъжи, може да ни успокои, но в случай ние използваме като превенция за лечение и терапия. Освен като превенция, може да служи и като лечение. Но, знаеш ли, има една много хубава мисъл. Най-добрият лекар е не този, който успешно лекува симптомите, а този, който не позволява те да се проявят. Всъщност, това е нашето значение на храната. Да ни позволяваме да се прояви дадена болест, защото тогава пациента трябва да се бори и с паниката, и с болката, и с всичко, което е в неизвестното, с страха от бъдещето. Това е хубавото на начина на хранене. Какви болести биха могли да се лекуват чрез хранене? Това е много интересен въпрос. Всъщност няма оттъпкан път. Когато отидах при доктор Гайдурков, бях прочела книгата му, бях прочела всички статии, бях гледала видеа, дори бях чела отзиви на пациенти, които са се сблъсквали с различни здравословни проблеми и доктор им помагал. И аз, когато отидах при него, той ми направи план за действие, начин на хранене, прегледа изследванията ми, всичко както си е по реда. Аз нямах много въпроси, имах един единствен въпрос, който беше много важен за мен. И той беше дали в практиката си доктор Гайдурков е имал пациенти с моите диагнози. Защото имах множество от проблеми. Той оттам идва е болест. Нещо е в повече. Никога не е самостоятелно. Той ме погледна и беше изключително искрен с мене и отговор му беше, че не е имал пациенти с моите проблеми. Толкова на куп. Може би много хора на мое място биха се отказали и се притеснили, че всъщност той не знае какво прави. Но имаше нещо, което така събуждаше интереса в него. То беше много успокояващо и ми допълни една фраза, която нито друг лекар не беше ми казвал. Но природата се знае най-добре работата. Тоест, ние доверим ли се на тази природа? Ние доверим ли се на нашия организъм? Постелим му условията, в които той е самостоятелно да се самопочисти, да се самоизлекува. Той ще го направи. Това е една програма и тя ще се осъществи. Ние ще я стартираме и тя ще си направи зададените параметри. И именно това беше сламката, за която аз се хванах, че всъщност природата се знае работа. Това, между другото, е най-логичното, най-естественият отговор. И какви болести могат да се лекуват? Аз бих казала всяка една дисхармония. Защото за мен болестта е дисхармония. Изгубили сме баланса си, включително не само на физично ниво, но и психоемоционално, а хармонията е равновесието. И затова на коя страна ще обърнем монетата, зависи от нас. Затова е толкова трудно за много хора да променят живота си на 180 градуса. Айнщайн има една много хубава мисъл, може би се е чела. И той казва следното. Безумие е да правим едно и също и да очакваме различен резултат. Затова е толкова стресираш. Ние напълно трябва да променим и начин да си намислим, и словни модели, и хранителни навици, които те са си формирали още вътреутробно. Всички болести могат да бъдат повлияни, но е важно и каква е психологическата нагласа на човек. Защото пътят е дълъг, пътят е трънлив, никак не е лесен, но пък е методи за развитие. И ако ние мислиме колко е трънлив, по-хубаво да не го тръгваме, да го вървиме. Но пък носи много повече, отколкото човек може да се представи, защото за мен болестта е начин за развитие, начин да си научим уроците и най-вече да станем по-добра версия на себе си, във всеки един смисъл. Когато отидех при доктор Гайдурков, аз имах един
То от детски години това нещо. Някои казват скромно, срамежливост, но аз не можех да осъществявам очен контакт. Примерно е така, както си гледам дечките като котенца. Ето винаги ето така, много трудно разговарям, много трудно върви изказа, т.е. никакво дара слово, можех да пиша, но много трудно говорим. Притеснение, може да го кажем. След неговата програма, т.е. след като изчистихме тялото, аз забелязах, че започвам да, без притеснение, да гледам хората в очите. Никакъв проблем да говоря. Все едно нещо се отприщило в мен и даже много хора, вече свидетели на моята приказливост, не могат дори да направят връзката, че аз съм била толкова безговорна. Но може би тези биохимични промени в мозъка са пряко зависими от това какво плува в кръвта. Ако тя е чиста, ако доставя достатъчно хранителни вещества към клетката, кислород към нервните клетки, ето, проблема е разрешен. Даже го бях споделила това с доктор Гайдурков. То не беше нещо много за него, казвам това било може би част от практиката му, но за мен беше много впечатляващо. Как за 2 седмици, аз съм на 25 години, може да се представиш, 25 години, 2 седмици, толкова кратък период, да мога да гледам спокойно хората в очите. Нито един психолог, аз съм ходила на психолози, моите родители са ме говорили, не е успял да постигне това, което тялото го направи без проблем. Само на хранителна програма, която е естествени продукти, плодове, зеленчуци, семена, ядки, супер храната, жълтъци, ти знаеш за там тези подробности. Този балансиран стил на хранене всъщност възвърна нещо, което психолози наричат, нали, да речем, с друга терминология. Бихте ли споделили с нас какво мислите за лечебното гладуване? Лечебното гладуване. Пионера в лечебното гладуване е така позната на всички Лидия Ковачева, художник по професия и по образование, лекар по призвание. Тя е спасила много животи. Доктор Гайдурков е един от нейни пациент и включително естествено последовател, ученик по-късни години и работил с нея. Та тя казва едно нещо, много, много мъдра мисъл, че всъщност и глупака може да гладува, но само не знае как да се захрани. Така че част от самото гладуване и захранването. В природата има един интересен феномен. Всяко едно животинче, в момента, в който не се чувства добре и е болно, прекратява своето хранене. И то знае, ето тук са живите инстинкти, че всъщност организма, когато е болен, не бива да яде. Тоест нямаме даже естествен апетит. Всъщност апетит е признак на здравия човек. Когато сме здрави, от тук ще пробваме, от това ще пробваме, не имаме желание да го правим. Докато когато сме болни, той е капризен, нещо тук не се чувстваме комфортно, дори храната може да ни носи достатъчно удоволствие. Тялото има вградени механизми за самолечение и когато ние преустановиме приема на храна, то насочва тези механизми да се лекува, а не да храносмила. В алтернативните методики за лечение има най-различни типове гладувания. Лидия Ковачева говори за много минимални количества с плодове и с чай и с мед. Има гладувания, които са пълни. Примерно, както Пол-Брек казва, нали, пълно въздържание от храна, само на вода. Има по-сложни, там където пък пълно преустановяване на храна и вода, сухо гладуване. Много е написано по тази тема, но тук задължително всяка една форма на гладолечение трябва да бъде под лекарски надзор, съобразена с състоянието на пациента, той дали има достатъчно ресурси да го направи, не го препоръчвам в никакъв случай за деца. Ако детето, примерно, не се чувства добре, но нека да има лека храна, но да присъства. Защото те много бързо губят и електролити, и витамини и не бива да си правим експерименти. Винаги всичко под лекарски контрол. Най-лесната форма на гладолечение, защото пак се форма, която казвам, може да се използва, това е със сокотерапия, както прави Норма Уокър. Лишена от фибри, но пък много минерали, течности, клетката хем се чисти,
паралелно с това се зарежда с важни нутриенти, за да не изпадат в дефицитни състояния. И се лекува, разбира се. Достатъчно ли е човек да промени храната си, за да бъде здрав? Храната за мен е фундамент. Много хубав въпрос. Това просто се възхищавам все пак си на една по-крехка възраст. Храната е фундамент. Тоест, това, което влиза в нас, ще се превърне в съставна част. Нашата градивна част. Нали? Може би си чувала поговорката: ние сме това, което ядем. Това, което си консумирала вчера, ето, съставна част на клетките ти днес. Но не е всичко. Това е, може би, базата, на която ние да стъпиме. Но всичко е един пъзел. Освен храна, много е важно в каква емоция сме, в каква обстановка сме. Дали сме подложени на сериозен хроничен стрес. Дали имаме подкрепата на нашето семейство, защото това пак си е вид храна. Какви са нашите нагласи и бих казала модели мисловни, защото има пациенти, които въпреки че променят храната си, хранят се здравословно, супер алкална диета, те не се чувстват добре, защото всеки ден хранят тялото си с негативни мисли, настроени са отрицателно към живота. Това е за мен другата част, енергията. Освен материя, ние сме енергия. Но храната е фундамент и покрай нея всичко останало. Слънце, движение, въздух, дишане, скачане, вибрация, приятни емоции, разходки. Всичко е важно. Част от една хранителна програма с цел лечение. Разбира се, хранителни добавки, защото конвенционалните методики на отглеждане на храната в днешно време, ние всички може да имаме достъп до органично земеделие или биодинамично земеделие, там вече нещата са по-сериозни. Когато е изменен състава, неимоверно и лечението ще бъде в различни фази. И хранителната добавка и адювант. Така че ние си бораваме с хранителни добавки, освен храна. За мен обаче безразборното включване на хранителни добавки не е най-правилният подход. Първо, защото в нашия организъм има много крехък баланс и ние вместо да направим добро, може да направим мечешка услуга и да доразрушим този баланс. Трябва да се знае в каква хелатна форма е тази добавка. Дали е в ериси какъв е изомер. Тук вече е тясно специализирано. Това, когато пациента има конкретни нужди за дадения момент, се съобразяваме, освен храната и добавката да върви. Тук говорим за витамин D, за витамин B12, доста неща се изписаха. Калци или магнези, в каква форма, кога, как да се приема, кога е удобно. И за пациента, естествено, и добавката да подейства. В следващия епизод с доктор Сотирова ще ви разкажем за дегенеративните заболявания, детоксикацията на организма и кое е най-важното, за да бъде едно лечение успешно. Очаквайте ни! Ако сте харесали епизода, поставете лайк на видеото, абонирайте се за канала с камбанката, за да ви излизат известия, когато кача ново видео. А сега чао и до нови срещи! Тук ще монтираш малко и използваме и като нещо, което аз глътнах бастуна. Ти ще го изрежеш, нали? Може да го изрежеш добре. Айде от начало да почваме. Станаха много лапси. Чудо. Може да го изрежеш, нали? Добре. Значи можеш да режеш до утре. Дай ми някакъв друг въпрос, аз ще се успокоя след малко. Тя много сериозно ме гледа. Абонирайте се за кам... Да, отначало, че го заплетах.